Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 12 януари. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалия ден, накратко. Зимната обстановка във Видинско се нормализира, всички пътища в областта са проходими. 27 профилирани и професионални паралелки след 7-ми клас са заложени в държавния план прием за Видинска област за следващата учебна година. Как се осъществява присъствието и онлайн обучението на учениците в условията на пандемия? Репортаж от Средното училище в Димово. Пътищата във Видинска област са проходими при зимни условия, а до края на деня всички аварии по електропреносната мрежа ще бъдат отстранени. Така обобщи зимната обстановка към момента заместник областният управител Лъчезар Попиванов. Ето и подробностите. Ситуацията в региона във връзка с падналите валежи от мокър сняг през изминалите денонощия постепенно се нормализира. Водоснабдяването навсякъде е възстановено, пътищата са почистени, почти навсякъде вече има и ток. Към 15 часа днес обстановката в областта бе следната. Пътищата от републиканската пътна мрежа на територията на областта са почистени и проходими при зимни условия. По информация, подадена от 11 общини на територията на област Видин, след обилния снеговалеж през изминалите дни, снежната покривка на места е достигала до 20 см и повече. Продължава работата по почистването на пътната настилка. На територията на област Видин няма бедстващи хора. Поради тежката метеорологична обстановка, проблем с електрозахранването имаше в 27 населени места в областта. Екипите на ЧЕС работят на терен по отстраняването на повредите, като в рамките на 2 дни към тях се присъединиха помощни екипи от Лом, Червен бряг и 2 екипа от Плевен. Почилиха работата на ЧЕС. Към 14 часа днес аварии все още има в община Видин. Плакудър, Дружба и Траняне, като и част от селата Антимово и Кутово се работи в тях. Половината села имат някои къщи, да, някои не. Проблем има и в община Бойница, като към момента е спряно електрозахранването в по-голямата част от населените места в общината. Самата община, в самото село има, но работят по селата около него. От община Брегово без ток са Ракитница, Делейна и Косово. В община Кула без ток е Полетковци, поради което има и проблем с водоснабдяването. Искам да уверя жителите на областта, че екипите на ЧЕС работят усилено и се очаква в рамките на деня електрозахранването във всички населени места от областта да бъде възстановено. Използвам и случая да се обърна към водачите на моторни превозни средства, да тръгват на път само с подготвени автомобили за зимния сезон и да се движат със скорост, съобразена с пътната обстановка. Карайте внимателно. Зимната обстановка е динамична и телевизия Видин ще продължи да следи отблизо работата на отговорните институции и да ви представя актуална информация. А какво време ни очаква утре, ще разберете от синоптичната прогноза в края на емисията. Кметът Цветан Ценков продължава да спазва поетите ангажименти в предизборната кампания, заяви на брифинг самият той и даде за пример благоустрояването на Видин. Продължават да се почистват както кварталите и междублоковите пространства в града, така и населените места от общината. Поддържането им ще бъде приоритет в работата на общинското ръководство и през настоящата година. Благоустройството на Видин и населените места от общината е един от приоритетите в работата на общинското ръководство. През изтеклата 2020 започна реализацията на поетите ангажименти в предизборната кампания, заяви кметът Цветан Ценков. Това, което на всички им прави впечатление, всичко, което в предизборната кампания изговарях и казвах, че ще се случи, то се случва. Имам предвид, за първ път от 30 години, твърда го, ние започнахме да чистиме първо от табела до табела град Видин, да махаме всички саморастлици или израстъци от растителността, които не са поддържани до този момент. И започнахме да влизаме масово в кварталите. Имам предвид, видата е изчистена основно, химик сме го изчистили и тази зима до пролета, до март месец ще минеме през целия град. Цветан Ценков подчерта, че усилено се е работило и в съставните села на общината, за да придобият по-приветлив вид. Почистването на гробищните паркове там ще продължи и през зимния период. Аз твърда, че зимният период е най-удачен за масово почистване на
цялата тая растителност, която се разлисти, е излишно. Знаете на какво приличаше една от светините на Видин? Това е Шарампоя, градската историческа среда, стена от 17 век. В момента, когато минавате оттам, смятам, че сте горди, че живеете в този наистина прекрасен град. Нашия роден град Видин наистина е един от четирите в България с най-значима историческа даденост. Кметът подчерта, че през настоящия мандат в общината се извършват реформи, каквито досега не са правени в такъв мащаб, и припомни, че с решение на Общинския съвет са създадени три нови общински предприятия. Едното предприятие по чистота, озеленяване и комунално-битови услуги, което вече си става общинско предприятие. Цялата тази дейност си минава в ръцете на общината и се надявам нашия град наистина да се поддържа по-добре. Какво имам предвид? Упреците, които четете от последните дни, че виждате ли, за тази дейност община Видин щела да плаща над милион повече, са абсолютно безпочвени. Първо, през дарение ние сега ще получиме два трактора, един бус и, разбира се, още много техника. Отделно мина обществената поръчка и до 15 януари трябва да получим цялата техника, която в обществената поръчка е упомената. В едно звено бяха обединени и детска ясла Слънчев кът и детската млечна кухня. Кметът коментира още, че със създаването на Общинския културен институт се реализира стремежът, ансамбъл Дунав, градският духов оркестър и читалищата в общината да създават модерен културен продукт и да привличат средства по проекти. За нови 8 случая на COVID-19 във Видинска област през изминалото денонощие съобщават от пресцентъра на областната администрация. Оздравели са 13 души, а нови смъртни случаи няма. 5 жени и 3 мъже са новите случаи на коронавирус в област Видин. Отново най-много заразени има в община Видин – 5 души. 6 отново заразените са изследвани с бърз антигенен тест, а на 2 от лицата пробите са взети във Видинската PCR лаборатория. По данни на регионалната здравна инспекция, още 13 човека положителни за коронавирус са оздравели. 9 от тях са били на домашна терапия, а 4 са лекувани и изписани от лечебни заведения във Видин и Белоградчик. От началото на пандемията потвърдените случаи на коронавирус в нашата област са 1578, 1355 от тях вече са излекувани. Активните случаи са 90. За 355 места за курсанти във висшите военни училища в България могат да кандидатстват желаещите през академичната 2021-2022 година. Това съобщиха от пресцентъра на Министерството на отбраната. Приемът ще бъде осъществен в Националния военен университет Васил Левски във Велико Търново, Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски в Долна Митрополия и Висшето военно-морско училище Никола Въпцаров във Варна. В Националния военен университет Васил Левски във Велико Търново са обявени общо 253 места за прием на граждански лица за обучение като курсанти в редовна и задочна форма за придобиване на образователно-квалификационна степен бакалавър в професионално направление военно дело. Сред най-популярните специалности са полева артилерия, мотопехотни и танкови войски, противовъздушна отбрана, материални ресурси, придвижване и транспорт, военни комуникации и информационни системи, компютърни системи и технологии и други. Във Висшето военно-въздушно училище Георги Бенковски в Долна Митрополия са обявени 54 места само за редовно обучение по 6 специалности. Най-голямата от тях е летец-пилот – 25 места, след нея се нареждат ръководител на въздушно движение – 7 места, летателни апарати и авиационни двигатели – 6 места, радиоелектронно оборудване на летателните апарати – също 6 места и други. Във Висшето военно-морско училище Никола Йонков Въпцаров във Варна са обявени 48 места само в редовна форма на обучение за 5 специализации. Най-голямата е медицинско осигуряване на въоръжените сили – 20 места, както и кибероперации – 11 места. По 6 места са обявени за специалностите корабоводене и корабни машини и механизми и други.
Подаване на документи за ранен прием на курсанти традиционно започва през месец януари в съответното висше военно училище или във военното окръжие по местоживеене. Сред условията, на които трябва да отговарят кандидатите за обучение, са да имат средно образование, да са годни за военна служба, да нямат друго гражданство, освен българско, да не са осъждани и да няма образувано срещу тях наказателно производство, да не страдат от психично заболяване, към 31 декември в годината на кандидатстване да са пълнолетни и така нататък. 27 профилирани и професионални паралелки ще бъдат предложени в рамките на държавния план прием след 7 клас за новата учебна година във Видинска област. Това съобщи за телевизия Видин началникът на регионалното управление на образованието Веселка Асенова. Кои са предлаганите специалности и кои са по-важните срокове, вижте в следващия репортаж. Тази година във Видинска област седмокласниците са 673-ма. Те ще се борят за място в избраната от тях профилирана или професионална паралелка в училищата, които предлагат гимназиален етап на образование. Ето какви промени са предвидени по отношение на някои професионални направления. Започвам с професионална гимназия в град Дунавци. През тази учебна година тя има професия техник растениевъд, а сега ще я променят в полевъдство. Отново е в професия растениевъд, само че специалността ще бъде полевъдство. В средното училище в Дреновец, Никола Йонков Вапцаров, през тази година е професия офис секретар, а предлагат нова професия икономист, специалност земеделско стопанство. Т.е. започва да се ориентират към което им е по-полезно. В Ново село също се ориентираха доста добре. През тази учебна година и години назад професията е била куриер, специалност логистика на товари и услуги, а сега те ще се преквалифицират в техник в лозарството, специалност лозаро-винарство, защото ние знаем колко изби има в този регион и е добре, защото те могат да направят и дуално обучение в тази паралелка. Средно училище Васил Левски, град Кула, през тази учебна година има професия оператор информационно осигуряване, специалност икономическо информационно осигуряване, а предлагат паралелката да бъде разделена на две професии. 13 ученика професия химия-технолог, в специалност технология на фармацевтичното и парфюмерийните козметични продукти, това е новото, и 13 ученика оператор информационно осигуряване, специалност икономическо информационно осигуряване. Останалите паралелки запазват професионални това, което са били досега. Профилите се запазват, никъде в областта не се повтарят нито профили, нито професии, което ние досега сме се старали да го изчистим, за да може всяко училище да си направи необходимия прием по най-нормалния начин за учениците и за техните родители, разбира се. Затова смятам, че тази година приема отново се надявам да бъде балансиран и спокойно да протече приема, документацията и всичко, което е необходимо. До 15 февруари Регионалното управление на образованието трябва да представи за съгласуване обобщено предложение за държавния план прием на Комисията по заетостта към Областния съвет за регионално развитие във Видин. До 1 март това предложение трябва да бъде изпратено за одобрение на министъра на образованието и науката. Нормално и при спазване на всички противоепидемични мерки работи средното училище Свети Свети Кирил и Методий в град Димово. Училищното ръководство е взело решение и по време на часовете учениците да носят маски. На този етап няма родители, които да са заявили желание децата им да се обучават в дистанционна форма. Припомняме, че със заповед на министъра на образованието и науката от 4 януари за учениците от 1 до 4 клас бе възобновена присъствената форма на обучение. Така от началото на миналата седмица средно училище Свети Свети Кирил и Методий в град Димово отвори врати за децата от 4-те паралелки в начален етап. Смея да кажа, че децата имаха огромно желание да се завърнат в училище, както и техните родители, както и учителите, защото за начален етап е много важно взаимодействието между ученика и учителя. Там е важно изграждането на определени навици, върху които след това се стъпва
при надграждането на знанията и уменията на учениците, усвоява се определена моторика и затова е важно децата, гледна точка на социализацията също така, да бъдат присъствени в училище. Занятията протичат спокойно и с нормална продължителност на учебните часове, казва Атанас Ничев. Той е категоричен, че са предприети всички необходими противоепидемични мерки, за да се опазят живота и здравето на децата и преподавателите в учебното заведение. В началото на деня, когато учениците пристигат в училище, преминавайки през входа, те всъщност биват сканирани на един термален скенер, който отчита дали имат температура над нормалната телесна температура, след което биват пропускани в училище. Също така тяхното движение в коридорите е организирано посредством стрелки-двупосочно, за да се избегне пресичането на потоци и съответно да се избегне заразяването, ако някой от децата е носител на вируса. Всички тези мерки са част от училищния план за действие в условия на епидемия, съгласно разпорежданията и изискванията на Министерствата на здравеопазването и на образованието. След което учениците, влизайки в класните стаи, съответно спазват необходимата дистанция между отделните маси и ние в нашето училище сме приели решение и в часовете тези ученици да бъдат с предпазни маски. Влизането и излизането на учениците, когато училището работи в нормален режим, т.е. всички ученици са в училище, става през два входа, отново за да се избегне пресичането на потоци ученици от различни класове и различни степени на образование. Съгласно указанията, училищното ръководство е обособило и така наречената COVID стая в училище. И ако се констатира, че дете има повишение на температурата или пък има симптоми, които предполагат такова заболяване, веднага детето било отделено в въпросната COVID стая, родителят бил информиран и детето се прибира в къщи незабавно и се вземат съответните мерки. Част от мерките за предпазване от COVID-19 е и основната дезинфекция, която се извършва в учебното заведение. По предписанията и съгласно нашия план, такава дезинфекция основна се извършва три пъти на коридорите в училище. След всяко междучасие се дезинфекцират и повърхности, дръжки на врати, повърхности на чинове, санитарни помещения. В училището е осигурена топла вода за децата и съответно сапуни дезинфектанти, които отговарят абсолютно на всички изисквания. Създадена е необходимата организация по отношение на храненето на учениците от 1 до 4 клас, чиято учебна дейност е целодневна. Храненето се осъществява от кетерингова фирма, която доставя храната. И за да се избегне отново ступването на учениците в столовата, обикновено практикуваме тази храна или учениците да се през определен интервал от време да отиват в столовата, за да няма засичане, или пък храненето да се осъществява в самата класна стая. Това обикновено го правим, когато става дума за закуските, които са по националната програма. Училището в Димово се отоплява на твърдо гориво, което е осигурено за целия отоплителен сезон. В училището е достатъчно топло, разполагаме с достатъчно въглища, понеже нашия хотел е въглища, за целия отоплителен сезон. Поддържа се една нормална работна температура в училище. Що се отнася до това дали има подадени заявления от родители, които не желаят техните деца да се обучават присъствено, на този етап няма подадени такива заявления, така че пред нас не стои за решаване подобен въпрос. Все още не е ясно кога ще се завърнат в класните стаи учениците от среден и гимназиален етап на обучение. Следващият репортаж също е свързан с учебния процес в Димово. Той разказва за това как на практика се осъществява дистанционното обучение за учениците от 5 до 12 клас на средно училище Свети Свети Кирил и Методий. Вижте! Във връзка с въведените противоепидемични мерки в цялата страна за ограничаване разпространението на COVID-19, учебните занятия за учениците от 5 до 12 клас се осъществяват в електронна среда от разстояние. Това важи с пълна сила и за възпитаниците на средно училище Свети Свети Кирил и Методий в Димово. Проследихме как протича часа по биология и здравно възпитание на седмокласниците. Започване пак поредния час по биология, пак онлайн, разбира се. Всички сте тук в екип биология в Teams.
Искам да си включите камерките. Микрофоните за сега ги дръжте изключени. Преди да преминат към усвояване на нови знания, учениците затвърдиха учебния материал от предходните часове. За днешния урок ви казах, че ще бъде семинарен урок върху иголисни голосемени, които изучаваме от един час. Миналият час взехме за голосемени техните характерни признаци. И този час ще вземем за многообразието на голосемени, но тъй като е семинарен урок, ви бях казала, който има възможност да подготви презентация върху избран от вас представител на иголисни голосемени. Седмокласникът Петко Андреев старателно бе изготвил презентация за червената хвойна. Описание и разпознаване на червената хвойна. Храст или до 10 метра високо дърво. Листата са игловидни, бодливи, разположени върху клончетата, напрешлени по 3. Дълги са около 2 см. От горната си страна листа има жилки, почти достигащи им страничното на нея, от две страни са разположени по една бяла успорена ивица. Докато при другия близък вид, синята хвойна, жилката достига до средата на листа и белите ивици се сливат в една в горната половина на листа. Червената хвойна е единственият български вид хвойна, при който зрелите габори са червени. Цъфти февруари-май. И макар че Петко се справи отлично с поставените задачи по време на онлайн обучението, не крие, че му липсва социалния контакт, който се осъществява в училище. Аз съм ученик от 7 клас в училището в град Димово. Поради пандемията, нашето обучение се извършва онлайн. Ние учим платформата Teams, където учителите чрез видеовръзка ни предават уроците и ни дават домашни, които ние изпълняваме. Но на мен, въпреки всичко това, ми липсва училището, са учениците ми и учителите. Нямам търпение да се върна в училище. Но това е един от най-добрите избори, за да останем здрави. За учениците, които все пак нямат възможност да се обучават по електронен път, учебният процес се осъществява с учебници и учебни пособия или по телефона. Две деца от социално слаби семейства в община Белоградчик получиха своите закъснели коледни подаръци – велосипеди. Те им бяха връчени лично от кмета на общината Борис Николов. Велосипедите са били закупени със средства, събрани от празничния базар, който се проведе през месец декември. Коледният базар се проведе по инициатива на двете новооткрити социални услуги в община Белоградчик – Център за обществена подкрепа и Център за подкрепа на деца и младежи с увреждания и техните семейства. От продажбата на сувенири, изработени от потребители и служители, бяха събрани малко повече от 600 лева. С парите бяха закупени 2 велосипеда, а лично кметът Борис Николов зарадва новите собственици – Мария и Анастасия. Правиха се много опити в нашия град подобни неща да се случват, но те бяха много символични, за съжаление. Вие, екипа на двата центъра, успяхте да докажете, че могат да се постигнат едни отлични резултати. Аз обещавам, поемам ангажименти от тук нататъка, често когато прецените вие, с пълно съдействие от моя страна, разбира се, да организираме подобни мероприятия. Радвам се, че след този базар успяваме да ощастливиме тези прекрасни деца, които, за съжаление, техните родители няма да могат да им подарят поне сега такова колело. И се радвам, че те ще получат едно прекрасно колело. Кметът благодари на екипите на двата центъра, допринесли благородната кауза да стане факт. Не изчезнаха добрите хора в нашето общество. Все още се намират, все по-трудно се намират, но все още ги има. Еми да е честито на децата и на техните родители и сърдечни благодарности на целите два екипа на двата центъра. Сърдечни благодарности. Благодаря и със здраве да ги карат, да ги возят и се надявам, че тази година ще можем по същия начин да ощастливим и други деца по този начин. Двете момичета са ученички в първи и четвърти клас в начално училище Васил Левски в градчето под скалите. Връчването на велосипедите е било изненада и за тях, тъй като са били поканени без да знаят, че ще има подаръци. Много си мечтах за колело. И сега си щастлива си. Да, ма че имам около
Всяко усилие си заслужава, когато виждаме усмивки по лицата на децата, казват главните организатори на базара. Успяхме да изработим за много кратко време и в много кратки срокове сувенири, картички, суровачки, лакомства, които да продадем с благотворителната цел. Събрахме сумата от 617 лева и смея да кажа, че с общи усилия на колегите от двата центъра, на колегите от община град Белоградчик, ние сбъднахме мечтите на две деца и ги направихме една идея по-щастливи за едно начало на новата година. Благородните инициативи ще продължат и занапред, казва още Борис Николов и допълва, че сбъдването на детските мечти няма цена. Това бе и последната информация в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. Зимната обстановка във Видинско се нормализира, всички пътища в областта са проходими. 27 профилирани и професионални паралелки след 7-ми клас са заложени в държавния план прием за Видинска област за следващата учебна година. Как се осъществява присъствието и онлайн обучението на учениците в условията на пандемия? Репортаж от Средното училище в Димово. Това бяха новините на 12 януари с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин. От дежурния ни екип, приятна и спокойна вечер, уважаеми зрители! През следващото денонощие навсякъде валежите постепенно ще спират. Облачността ще се разкъсва и намалява, на места до слънчево. Ще духа слаб западен вятър. Атмосферното налягане ще бъде около средното за месеца. Минималните температури ще бъдат между минус 3 и минус 1 градуса, а максималните бавно ще започнат да се повишават и ще достигнат 6-7 градуса.